Здравейте зрители на канала Екипировка и Оръжие. в днешното видео отново ще представя един страхотен сгъваем нож в бюджетния клас, този път Iron е Ironfly, а моделът е Zesty. Моделът на мен лично ми направи впечатление не само с техническите си характеристики, ами и с това, че за първ път в живота си виждам нож, който да е по-ефтин в български оръжеен магазин, отколкото в AliExpress. В AliExpress цената както виждате е 116 лева, а в ArmBG е само 100 лева което по мое мнение по критерия цена качество е едно от най-добрите предложения в бюджетния клас на нашия пазар. Защо смятам така обаче ще разберете ако изгледате видеото до края. Традиционно започвам представянето с острието, изработено от стомана VG10. Някои хора твърдят, че всъщност стоманата е 10 хром 15, която е аналог на VG10 китайски, с идентични характеристики и не по-лошо представяне, а дори и с някои предимства, предвид добавените в нея химични елементи, като никел, например. Твърдостта, която е заявена от производителя е 59,61 единици по Rockwell, което е оптималната твърдост за VG10, а от видеята, които съм гледал с тестове, мнението на ползвателите относно а, запазването на остротата на тази стомана е изключително положително. Срещал съм информация в интернет, че ножовете Ironfly се правят от SRM или Сандрен Му и предвид качеството на изработка изглежда правдоподобно такова твърдение. Това, което виждам пред себе си е качествено машинно производство, различно от гаражното китайско, като на първите ганзота, например. От към изработка на острието никакви изненади за китаец от средния клас, симетрично равно и без забележки. Острието е с висок плосък скос, дебелина в основата от 3,5 мм и дължина от 90 мм, някъде го пише 92 аз го мерих ето от този участък тук до върха и е точно 9 см. Дебелината на режещия ръб е 0,5 мм, т.е. имаме едни добри режещи качества, но не на цената на прекомерна крехкост на режещия ръб. Върхът на желязната муха не е сред най-деликатните, но в никакъв случай не е и такъв, който можете спокойно да си позволите да напъвате. Все пак е добре да се разбират ограниченията на всеки инструмент, който ползвате. Все пак това е нож, който е инструмент за рязане, а не е някакво шило лост или нещо друго подобно, което да напъвате повече и просто върхът не е проектиран за някакви извънредно големи натоварвания. Като цялостна визия, ножът изглежда балансирано и хармонично, с изчистени линии, без излишества и фрапиращи дисбаланси, а по правило, ако нещо изглежда балансирано и хармонично, то обикновено е и функционално. Ако сте фен на сгъваемите ножове и не искате да пропуснете следващите ми представения, чукнете бутона за абониране и камбанката до него, като само по този начин ще си гарантирате, че YouTube няма да скрие от вас новите ми видеа. Ръкохватката на ножа, щирени от микарта, е един материал, който аз лично харесвам, като усещане в ръката. Интересен момент е ето този изпъкнал елемент, който може да се види на двата чирена, който освен, че спомага за по-доброто задържане на клипса, ето от тази страна, също добавя и а, обем в един много правилен а, участък така, от хвата. В единия случай се пада точно на свивката, която е ето тук на пръстите, а в другия се пада ето тук отдолу. И по принцип прави ножа да се чувства изключително удобно в ръката. Това не е мой първи нож с чирени от този материал, както може да видите. Отзад се вижда Yong до 751 и съм имал достатъчно възможности да го ползвам на практика. И за мен това е една така доста приятна альтернатива на полимера G10. Размерите и формата на ръкохватката я правят удобна във всеки хват. Чувства се супер удобно в правия хват, в диагоналния хват, просто все едно за това е проектиран. Обратния хват също е изключително комфортен, т.е. може да се ползва за широк спектър от задачи от рязане в ежедневието до самозащита. Клипсът, който е за дълбоко носене, не се усеща при стискане, т.е. той е добре проектиран и не причинява неудобство при ползване. На клипса ще се спра малко по-подробно, доколкото така наречените термини клипсове се срещат относително рядко, но по мое мнение не отстъпват по нищо на класическите пластинчати. В конкретния случай клипсът може да се мести и за ляво и за дясно носене, Предвиден е за дълбоко поставяне в джоба и ножът практически потъва в него и не стърчи почти никаква част от него, а обръщането става лесно посредством развиване на трошача на стъкла, обръщане и съответно пак завиване. Погрешно се смята, че трошача за стъкла е аксесуар характерен за тактическите ножове. Всъщност той е предназначен основно за така наречените ножове за спасители или спасителни ножове, но като допълнение може да бъде сложени на почти всеки нож, стига да се вписва ненатрапчиво в общата линия, както е при зестито. В този случай трошача на стъкла е един приятен бонус към основната функция на ножа, а именно рязането. Механиката на ножа е безупречна, флипира стегнато и рязко, сметнато е добре за държането на детента. При освобождаване на линерлока, острието се прибира под собствената си тежест, т.е. в механично отношение няма абсолютно никакви забележки. А линерлокът е абсолютно класически, добре изпълнен и при отваряне фиксира ножа здраво и без луфтове в началото на петата на острието по цялата си широчина. За удобство при отключването хората са предвидили ето този израз в единия чирен и в същото време има заобляне на пластината в областта, която контатува с големия пръст. За тези, които често са ползвали такова заключване, знаят, че ако тук се остави остро, е доста неприятно, когато се натисне 10 на пъти, да кажем ако си поиграете с Флипера и на четвъртото, петото натискане, тук вече започва да се чувства дискомфорт в големия пръст. Затворно положение: ножът отново е абсолютно без забележка. Острието е строго в центъра, като при ножовете с това така не се случва много често, особено при някои американски производители. Това за мен говори за много добро напасване и изработка на отделните части в този нож. Конструкцията на зестито е абсолютно консервативна и традиционна. Няма нищо, което да е необичайно или изключително интересно. Механиката е базирана на керамични лагери в полимерни гнезда, чирница разпробити за улекотяване, но въпреки това теглото си му е 120 грама, което за мен е нормално с оглед използваните материали и размерите на самия нож. Предполагам, на зрителите ще им е интересно едно сравнение между зесито и рат едно. При значително по-малки размери, зесито има с цели 5 мм по-голяма дължина на режещия ръб, може да кажете, че това е нищо, но за мен лично говори за много по-премислен дизайн и конструкция, която е без излишества, но за недостатъците на рата ще си говорим в съответното видео, което в момента подготвям. Като заключение, IronFly Zesty е един интересен, добре проектиран, качествено изпълнен и не на последно място, на отлична цена флипер. като аз лично се надявам бранда да не спре с този модел, а да ни радва и в бъдеще с подобни готини и добре направени нощчета. Не пропускайте да гледате и другите ми видеопредставения на ножове от цял свят. И ако още не сте го направили, харесайте страницата на канала Екипировка и оръжие във Facebook, където първи качвам новите си видеа. Линк към нея ще оставя в описанието под видеото. Това беше от мен за днес. Бъдете здрави и до скоро виждане!